Така, здравейте всички от VBOX 7 и YouTube, аз съм Темочето 98 и снимам вече втори епизод, трета част от поредицата Call of Juarez. Така, сега играем с един човек на име Рей. Той е преподобен и всъщност той е брат на доведеният баща на Били, с който играхме в първи епизод. Сега сме във втори. Така той ще чете. Библия. О-о! Както видяхте в миналия епизод, или чухте, или може би не сте и чули, гръмнаха майката и доведеният баща на Били, който всъщност е нашия брат сега в Рей. И така, сега трябва да отидем към фермата, защото виждате какво е станало с нея. Опожарили са я. И ще видите кой ще видим там. За жалост няма да играем от неговия роля сега. И искам да видите какъв беше до сега и какъв ще е след като разбере, че са убили брат му. И жената на брат. Да, това беше Били. Сега да прикочим С, защото тук... Да, така трябва да се ритат. Ето го и Били! Няма да ми избягаш, момченце! Били! Ела нещо да ти кажа, бе, пич! Ела нещо да ти кажа, бе! Били! Олеле, вече почина да псува. Не псуват чак пак толкова, но... И така е много гадно, че тук трябва той Били са катери, докато ни е отказал обикалям и... Така се поражда зловата на преподобния Рей. Само да кажа. Били! Трябваше да му... Ела да видиш някой камък! Я видиш как хвърлям камъни! Що ни идва този пич? Ела така, бе, пич! Какво направи, бе? Ето, ако искате да го видите. Те избяга. Така, ще се върнем при шерифа в града и да му кажем какво се е случило.
И гледайте колко сме далече от града всъщност. Толкова заобикаляхме. А ето я фермата. Били просто обича да заобикаля. Не дей говори така, бе! Чуй обида за кучетата. Еми така, започваме да ги цепим. Ти бой ли искаш, бе? Ти бой ли искаш, бе? Сега без шапка си по-остроумен ли си, бе? Сега толкова остроумен ли си? Ко ще ма кикнеш, бе? Ей! Тю, ще ма банлиш ли, бе? Ей! Смазах ли ти муцуната, бе? Не искаш да ма нараняваш, ами що ма нараняваш, бе? Бе, що ма нараняваш, бе? Ай сега и тебе да ти свалим шапката. Сега по-ти ли ти е удобно без шапка, Деча крадеш от брат ми. Така епизодът е завършен. Сега ще зарежда и ще премина и другия епизод, защото искам да видите каква е разликата. Така. И докато зарежда ще спра.